Сагата с найема, който дължат бургаските художници за помещенията, използвани от гилдията, датира от 2006 година. Сумата е генерирана от стари задължения към Бургаската областна управа, преди изложбената зала на дружеството да бъде прехвърлена на община Бургас. Местната администрация в последствие оставя художниците да правят изложби в нея безвъзмездно. Имало е периоди, в които не са били плащани никакви пари по него и са трупали лихви, беше достигнал до 12 000 лева. За изминалите 13 години задължението е намаляло до дължимите към момента 2500 лева. Този знаем всъщност е бил изплащан под форма на картини и такъв тип бартер, може да го кажем. В благотворителната изложба, на която бургаските художници разчитат да изчистят дълга си, ще се включат майстори на четката и от други градове на страната. Тя ще бъде открита на 23 януари от 18 часа.